Здравейте хора, аз съм Коко Кръс 600, извиняйте. Сега играя на Subway, не знам защо съм се увлякал толкова по тази игра, аз играя на GTI обикновено. Та, както и да е, искам да ви кажа, че ще имам, може би ще си направя втори канал от таблета, но не знам, сега не е сигурно. И може би ще почна да качвам клипове и с приятели, смисъл в такива, да играем примерно на онлайн, като Minecraft, която не съм си качил, или на Crossbar. И искам да кажа за тези 4 гледания. Радвам се, че сте проявили интерес към клиповете ми. Пишете в коментарите на кои игри или на какво да качвам. Дали на въпроси и отговори. След време ще почна да качвам такива клипове. Но за сега да остане това с игрите. Тези 4 гледания, мерси, че сте проявили интерес към мен. Пишете в коментарите каквото искате да качите. Ако ви интересуват други ютубъри, пишете в коментарите, аз ще ви пращам линк към описанието. Това ще е за сега. Чао!